Здравейте, ето ни отново и нас. Вече снимаме от София. Завърнахме се преди около една седмица. За съжаление, така за нас почивката свърши. В смисъл, лятната ваканция за нас приключи. Беше наистина много хубаво. Прекарахме си едно невероятно лято. Марки, той за първ път отиде на море. И там така беше много добре, обаче за съжаление се върна малко болен, ако може така да се каже. Татко му се разболя, фана малко сополи, кихане, кашляне и Марки явно от него, така може би някакъв вирус ли или нещо такова, хвана и той така започна да му е запушено муслето, да бъде много нервен, да не може да спи спокойно, защото знаете, когато на човек му е запушено носа, не може да спи хубаво. И така цяла седмица вече се борим с тези сополи. То беше неизбежно, може би, от морето да не си донесем някой вирус. Днес беше последно на контролен преглед, вече е добре. И в момента дори стягаме багажа за вилата, където ще прекараме още една седмица. Всъщност, на такова баба малко бебе, много се така бях очудена и притеснена леко, защото не бях сигурна дали може да се проведе някакво лечение. Но също така и нашата докторка пък беше в отпуска и още по-така се притесних, защото не знаех при кого отивам, при жената, която я заместваше, но се оказа наистина много добра и доктор Сотирова. Обърна ни така специално внимание, защото се касае за такова малко бебенце. Прегледа го и установи всъщност, че има жълто-зеленикави секрети в нослето. Иначе дишането му беше чисто, гърлото му беше спокойно, като цяло само, проблема беше само в носа. Дали се сърди нещо? Проблема беше само в носа и затова ни изписа едни капки, които се правят по рецепта. В които има някакъв лек антибиотик. Също така му предписа му да пие остеококциум, витамин С малко в устата и по една капка в нослето и калциум глюконат също в устата по 1 мл, 3 пъти дневно. Това беше назначеното му лечение, което всъщност... Това ти пак звучите. Да, имаше ефект, защото Марки вече е добре. На втория преглед се установи, че едното му ухо е леко зачервено и има може би някаква болка и в ушенцето, защото аз си споделих, че той продължава да бъде много неспокоен, въпреки проведеното лечение от 2 дена. Тя тогава установи, че вече ухото е засегнато от тази хрема, затова му предписа алтипак с капки за ушенце, като да успокоя болката и в ушето. Определен имаше ефект, защото Марки започна да спи по-спокойно. И като цяло се оправи, смисъл днес бяхме отново на контролен преглед и се оказа, че Марки вече е добре. Както виждате, това вече е любимата му поза. Не иска легнал. Иска някой винаги да му обръща внимание и да е с лице напред, за да може да види за какво става пред него. Всичко му е много интересно. Всички движещи се предмети, хора. Изключително любопитен, любознателен, нищо не пропуска. Усмихва се доста често. В момента е малко сърдит, но иначе като цяло е много усмихнато бебче. Вече много се заиграва с нас, гука ни, говори ни. Много е занимателен и ще става все повече за напред. И така, като цяло това е нали, което ни се случи на морето и след това. Почнахме с болестите, но то е неизбежно, няма как. Всяко детенце е в един период от живота си започва да боледува. Не беше нещо сериозно, слава Богу, разминахме се леко. И така, сега отиваме на вилата, надявам се там всичко да е наред. Ще се видим там, ще снимаме отново едно видео, да ви разкажем как ще се чувстваме там на планина.
Чао за сега от нас!